За всички, да изтървеш никой. Отзад не се чува, за това кажа, не се чува отзад. Ако трябва, аз ще предавам от средата на така. Да не почели орезите. Да, за това хубаво, защото ето не се чува там. Така или иначе започва събранието при следния дневен ред. Първа точка от дневния ред е взимане на решение за учредяване на Конфедерация на тютюнопроизводителите в България. Който е съгласен, може да го гласуваме. Да ги гласуваме точка по точка. Добре, втора точка – избор на ръководен орган на Конфедерацията. От Северна България, Южна България, Западна България, от всякъде има присъствие, така че много е важно да се чуе мнението на всички. Конфедерация на тютюнопроизводителите в България, моля да гласува. Всички назад е назад. Не е по-добре да бъде български тютюни. Аз бих искал само с няколко думи да ви запозная по отношение на устава, какво трябва да съдържа този устав, какви са целите, задачите, които евентуално сме ги отбелязали към настоящия момент. Ако и вие имате, разбира се, някакви допълнения, може да ги направите по време на дискусията, която ще бъде във връзка с устава. Всяко едно такова сдружение трябва да има устав. Устава са основните неща, които това сдружение и съответно членовете на сдружението трябва да спазват. Устава е законът за самото сдружение. Поради тази причина вие трябва да знаете, че в един устав има няколко неща абсолютно задължителни, които трябва да влязат в него, а това са започваме от самото начало. Върховният орган на сдружението. Върховен орган на сдружението е това нещо, което в момента вие правите. Това е така нареченото общо събрание. Това общо събрание има права и задължения. Общото събрание е орган, на който избира ръководните органи, орган, на който избира контролния съвет, орган, на който избира секретаря на вашето сдружение и от тук насетне органа, който ръководи и който следи за изпълнение на решенията на управителното ви тяло. Управителното тяло е така наречен управителен съвет. Един от основните елементи е това какви ще бъдат целите и какви ще бъдат задачите на сдружението. Целите на вашата конфедерация, това, което сме се постарали да ви го предложим на вниманието, са следните. Представляване, отстояване и защитаване на интересите на българските тютюнопроизводители пред другите организации, държавни, общински и международни органи. Гарантиране на сигурността и справедливото заплащане на труда на тютюнопроизводителите от всички сортове, повишаване на качеството и модернизиране на процеса на производството на тютюн и тютюневи изделия, насърчаване на развитието на земеделските райони, в които се отглежда тютюн, тютюневи изделия, въвеждане на добри европейски и международни практики и синхронизиране на своите възгледи и мнения по дейността. Да бъде избиран за делегат на Общото събрание на делегираните представители да участва в работата на Общото събрание. Да избира и да бъде избиран в териториалните и централните органи на управление и контрол на конфедерацията. Да отправя предложения до ръководните органи по всички въпроси от дейността на конфедерацията, да иска и получава информация и да упражнява контрол по тяхната дейност. Да ползва имуществото на конфедерацията и резултатите. Също така да кажа още, че при нас, сред нас присъства и професор доктор Христо Бозуков. Който в момента е в оставка, като председател на Стопанска академия, той си подаде оставка. И тук е момента да предложа мястото за главен секретар да бъде гласувано на господин професор доктор Бозуков. И да вземе място тук сред нас. Ако позволите няколко думи да кажа само. Благодаря за доверието. Благодаря за доверието. Оценявам това доверие, което ми гласувате. Аз
ще продължа да работя за тютюна и тютюнопроизводство, както съм го правил до сега. Но смятам, че първо трябва поетапно да се гласуват нещата и в управителния съвет, тъй като това ще е конфедерация, е добре председателите на съответните организации да по право да влизат в управителния съвет на конфедерацията. Така че да се прецени колко браншови организации има легални в момента и да се предвиди броя на членовете на управителния съвет да съответства на броя на тези браншови организации, съответно, за да могат тяхните председатели да влезат. По този начин всяка браншова организация ще се запази автономността и знаете, че в България обикновено борбата е кой да води бащина дружина и ако ние ги лишим от това им право, неминуемо ще се стигне до някакви конфликти. Затова е и целта на конфедерацията. Всички браншови организации да се запазват на своята автономност и едновременно да бъдат съпричастни към дейността, към тъй наречената тази конфедерация да види шапката и да бъде представителната, тъй като в новия закон за тютюнените изделия се предвижда именно това представителна да бъде само организация, която ще включва повече от 50% от тютюнопроизводителите. И тези организации се признават вече от държавната власт и тези организации могат да получават и субсидии. Знаете, че през новия програмен период на общата селскостопанска политика се предвижда финансиране на браншовите организации. Така че една такава представителна, призната браншова организация може да получава и европейски пари за своите. Въздържали се? Има един. Значи се приема и в този случай Общото събрание трябва да предложи председател на конфедерация. Предложението е Асен Кичуков. Има постъпило предложение. Други предложения? И сортовите групи да се казват предложенията. Давай да казват, бе, няма. Асен Кичуков, сортова група Вержиня. Нали така? Към конфедерацията. А вече като членове на самата конфедерация, защото че примерно се предполага да са 30, 40, 50 хиляди човека, там да бъде някакъв минимален. 2, 3, 5 лева, нещо от този род, за да може хората да си позволяват всяка година да си плащат членския внос. Да чуем всички мнения. Ако има някое различно мнение от това предложение, което получихме, то някой, който има различно мнение, да стане и да му каже. Летиците на жълти брои. Там са по-малки производители, говорим за песни. За чистия муз да се плаща на декар, по 1 лев или по 2 лева на декар. Това за по-малки. За малките, а за големите фирми нямаме. Добре, ли сте, може да се приеме това нещо? Моля? Само да кажем. Го отбелязали също при юриста, така че не се притеснявайте, нека да се заснеме това нещо. Който е съгласен с предложението за Асен Кичуков да бъде председател на конфедерацията, може да гласува. Аз ще е назад. Дойде сине царвули от Селистра, с една кола с 10 лампа нам обронята му страх, бърза ми гъстел. Направили. Не може ли да се закачи там отгоре? Аз това иска да го закача, е там някъде, но не знам, вратите кавър, дъжда, такова е ГНД, ще разреши. Защото тези въпроси му ги задавам и искам отговор. Защото адвоката е тук, като се избере тази конфедерация, ще встъпим за одит на над 2010. За тия 5 години от 2010, кой е направил? Колко средства е освоил? Къде са отишли? Южна Африка, Танзания, Тайланд, маймуни, лъвови, слонови, бащи, дядо, баби с бастуни и закара всички там, а вика ние сме на събиране на унита в Португалия. Нещо друго има, Живко. Продължават да лъжат
хората ще им урежда субсидия и Точно премия. това трябва да се знае от всеки. 2010 година никой не е получил нито субсидия, защо да заблуждават хората? Да му се търси отговорност. Проектно за членовете на управителния съвет. Моля да гласуват. Контролния съвет. И контролния съвет бе гласуван.